горната половина на таблицата. Знаете, форматът на тази годишен шампионат е почти същия като миналата година, с тази малка разлика, че отборите са 12. Сега опасност пред вратата на Ривиера. Това е Керкар, удар от дистанция, това е 1-0. Салим Керкар открива резултата за Берое в тази 7-ма минута с този невероятен гол от около 23-4 метра. Невероятно страхотно изпълнение на Салим Керкар от сериозна дистанция намери под неподготвен отбор, по-скоро вратаря на отбора на Литекс, Винисиус Баривера, и резултатът е открит противно на очакванията, 1-0 за Берое. Невероятен гол на Селин Керкар, 26-годишният французин, който изкара един сезон в Чартън, се възползва от грешката на Страхил Попов. Ако върнем по-рано атаката, ще видите как Попов не се намеси при подаването добре. След това Керкар имаше време да овладее от място с този прав силен удар, направи безпомощен Винисиус Баривера. 1-0 за състава на Берое. Тимоут Стара Загора започва по прекрасен